да им вземе старта, защото видях какво се случи с Тихомир Трънков, но нека да видим какво ще покажат гостите в този момент. Защото наистина сега е важно да разпознаете претендентите за победата. Убеден съм, че и тримата от първа редица имат реален шанс да се борят за победата. И така, на по-подичен вече разбрахте тук състава победителя от победителя, вторият от втори Димитър Калев, шампион миналата година. Той избра средната позиция да стартира от външната страна, който остана втория, който можеше да изгледа позиция Генси Пацинов, а до Сергей Лев остана вътрешната страна. На втората е госта от Украйна Николай Панасюк. Дами и господа, Петро Биколки, бъдете наистина готови да снимате интересна и зрелищна битка. Добре е преценил. Това е неговото трасе.